Положението в Стара Загора за момента е спокойно, казва доктор Перчемлева. В момента заболеваемостта не е висока. От тази седмица обаче са включени и неотложните кабинети в статистиката. От вчера се забелязва подем, което прави епидемичната ситуация възможна. Общо заболеваемостта към днес е 72 на 10 000 население, което е доста по-ниско от критичната граница за обявяване на грипна епидемия. Когато имаме такива стойности, приближаваме, т.е. такива стойности, обикновено ние не обявяваме грипна епидемия, когато сме достигнали максималните стойности, а когато виждаме, че ситуацията е тревожна и те са някъде около епидемичните, събираме щаба и съответно решаваме какви мерки да предприемем спрямо лечебни заведения, спрямо някакви ограничителни мерки и тогава вече се обявяват епидемични ситуации. В това число влиза и обявяване на онлайн обучение. Да, ще се обсъжда. Ние вече работим с инспектората по образование. От днес започва наблюдението на всички учебни заведения за отсъстващи ученици и учители относно грип и респираторни заболявания. Така че ще получаваме ежедневно тази информация и ще взимаме съвместно с Министерството на образованието, ще коментираме, ние ще препоръчваме, те ще обмислят вариантите, какви могат да бъдат, дали онлайн или евентуално грипна ваканция. Да, така, прави впечатление, че сега вместо грипна ваканция се обявява онлайн обучение. Да, обявява се, някои са за, някои са против, но Министерството на образованието, негово ще е решението какво точно, каква точно форма ще изберат. Точно така, каква форма ще изберат. За нас е важно към дадена ситуация да се ограничат контактите на учениците, учителите, за да може по някакъв начин да повлияем на разпространението на грипната инфекция. Отрези очакват предприемането на мерки за достатъчно количество противогрипни ваксини в аптечната мрежа. Тежък ли е грипът според доктор Перчемлева? Тежко ли минава заболяването и кои хора са най-податливи? Първо, през тези години, ви знаете, че в началото на COVID-инфекцията много тежки случаи, много смъртни случаи, много хоспитализации, тъй като хората не бяха подготвени за този нов вирус и много малко хора бяха преболедували, пък имунизацията тръгна чак към края на 2020 година. И след като вече потръгна имунизацията, много хора преболедуваха. Към момента бих казала, че някъде около 80% хората си имат имунитет срещу COVID. Вируса отслабна точно поради тази причина и съответно заболелите с COVID, по-голямата част от тях, бих казала, вече инфекцията протича по-лежерно, по-слабо, по-невирулентен стана вируса и симптоматиката е много по-слаба и хората преболедуват вкъщи без да я усетят. Докато в момента грипната инфекция, вирусът е по-активен, по-силен, по-вирулентен и съответно първите оплаквания са изключително, силни, изключително тежки. Грипната инфекция по принцип започва с много висока температура и болки по ставите, по мускулите, това е характерно за нея. Сега, по мое наблюдение, тъй като и ние нашето семейство така го прекарахме, веднага атакува бронхите, болки в задградната кост, кашлица и хремата се появява малко по-накъсен етап. И съответно, ако не се започне веднага антивирусно лечение, поне в първите 2-3 дена, след това се стига до антибиотици, ако не и до 2 антибиотика за лечение на осложнения след грипна инфекция. Достатъчно антивирусни препарати има в аптечната мрежа. Да не се започва веднага с антибиотик са препоръките на специалистите. Профилактиката е вакцинация, категорична е доктор Перчемлева. Най-висока е заболеваемостта при деца до 14 години. В някои райони, Черпан, например, липсат достатъчно болнични легла. В Стара Загора има 2 детски отделения и те са почти запълнени. Най-честите осложнения след тези вируси са бронхити и пневмонии.